106. Да. Казаха ли? Не помня. Да. Здравейте! Вече сме в Левкада. Щупихме се от път. Станахме в към 4 часа и към 4 без 15 всъщност и 4:15 вече бяхме тръгнали от Стара Загора. А сега е 4:30, може би дойдохме в къщата преди около половин час, 40-45 минути. И сега нали се преустройваме всеки в коя стая, багаж. Малко трудно достъпихме къщата, за сега изглежда много хубава. След малко ще ви покажа повече кадри. Как се съм супер недоспала. Ми е доста криво, ако трябва да съм честна. Ама се надявам след малко да си хапнем, да си отпочинем и нали, каквото ще правим днес, още не сме много сигурни. Вече като се наспа тази вечер, утре съм доста по-свежа. Иначе за сега ни харесвам острова, изглежда хубав. Много е планински обаче. И ако идвате с по-голяма кола, може би ще ви е трудно. На места не можехме да се разминаваме с колите, защото бяха твърде тесни уличките, но се справихме. Ние сме добри шофьори. Да го пробваме. Не е лошо. Много безвкусно. Плътен. Не е много кисел. Но е добро. Здравейте, хора! Вече се наспахме. Днес беше супер ден на спане. Както виждате, съм изгоряла. Даже много съм изгоряла, просто ми се личи толкова много, пък също съм изгоряла повече на гърба. Може би малко се вижда. Сутринта, като се събудихме, валеше. Оказа се, че нашето село, в което сме Агилос Петрос, се намира много близо до планината и явно планината събира облаците и тук постоянно вали или е по-хладно от на другите места. Та сутринта, като станахме, тук си беше хладно направо, студено бих казала. Аз бях с дългите гащи и с свичърт и бяхме си казали, че днес нали, по-спокойно така. Ще отидем до Лидъл да си напазаруваме, който се намира в града Левкада. И ако случайно времето се оправи до тогава, нали, ще се вземем бански, за да се изкъпем. И по пътя, вече като тръгнахме за Левкада, минахме през източната част, т.е. Просто там времето беше друго, беше супер, в смисъл беше лято там. И ние естествено спряхме на първия възможен плаж.
И долу-горе седяхме 1 час там, скачахме от едно малко кейче, плувахме, водата беше леко хладна, но като постоиш малко повече време свикваш. И всъщност в този там 1 час няма и толкова. Аз успях да изгоря брутално, просто защото аз съм се виновна, защото всички бяха под сянка, само аз не, тъй като много беше залипсвало това слънце и да. Та напазарувахме си. Обмисляме сега следващите дни да се качем на корабче, тук да обиколим островите. Сега ще хапне, ще вечеряме. Аз имам да уча, тъй като имам изпит към софтуни на Google Ads, имам изпит и трябва малко да поуча за теорията. Там е теория и практика и за теорията трябва малко да поуча и евентуално по-късно днес или утре да се направя изпита. И така, ще се видим пак утре. Разбрах ли, защото вчера не искате. Здравейте! Здравейте и от Ришко! Кажи здрасти, Ришко! Накратко за днес. Аз сутринта си направих изпита под тестова форма. Изкарах 10 от 10. Съм много доволна. След като го направих, се изкъпахме, оправихме се, закусихме и потеглихме за най-известния плаж на остров Левкада, Порто Кацики. Беше много красиво, водата беше просто супер синя, чак нереално синя, нали, седиш и гледаш и се чудиш, вау, това възможно ли е. Определено е много въздействащо и се заслужава да се отиде да се види, но имаше много хора, самия плаж, нали, беше с камъчета и от това, че имаше много хора, постоянно се бутаха през тебе, минат през хавлията, че така беше. И не стояхме много, просто за да го видим, изкъпахме се, водата беше ледена. Но колко му давам, примерно, от 10-балната система? 8, защото е много красив. Има отнямам 2 точки, защото наистина имаше много хора и бяха много неприятни. След това се прибрахме, починахме, хапнахме и отидохме на едно плажче, което е близо тук до нашето село. Агиофили бич, ако не се лъжа. Също беше много симпатично. С такава синя вода, просто по-маничко. И там беше много симпатично, много ни хареса, близичко тук до нашето село. И сега се прибрахме оттам, ще се изкъпем, ще се оправим, ще вечеряме и така.
4 от нашата почивка мина. Вече накрая, даже вече съм доста изморена и ми се спи. Ходя да се лягам. Накратко, какво правихме днес? Днес баща ми има рожден ден. Посрещнахме го вечерта. 12:00. Сутринта, като се събудихме, отидохме всъщност на първия плаж, в който се харесахме още в самото начало, защото там беше водата по-топла, имаше едно кейче, от което можеш да скачаш, да се забавляваш. И водата, нали, казах, беше доста по-топла и приятна, не беше така, нали, дълбоко. Макар че всъщност беше, нали, сравнение с Порто Кацикрит, водата беше просто супер студена. Друго, утре имаме план да се качим на корабче от Нидри и да обиколим там островите от среща, които са, и да посетим такава пещера. Да, мислим, нали, утре да се разходим с корабче, като първо ще посетим пещера, а след това ще отидем на някакъв частен остров и мисля, че още един остров ще посетим и де факто от 10 сутринта до 4:30 ще сме на това приключение. Ще е интересно е, че през цялото време на нашата почивка идват някакви хора, които да ни предлагат точно такива разходки, нали, с лодки, и, нали, общо взето около 40 евро струва една такава разходка. Нашата струва 20 евро с отстъпката. По принцип е 25 евро, но ние, нали, тъй като сме 7 човека, и попитах дали няма да имаме някаква отстъпка, нали, за това нещо. Та направиха ни 5 евро отстъпка. Но може би нашата е по-евтина, просто защото другите дестинации на корабчетата обикалят повече другата част на острова. Факто западната. Ние ще сме в източната част и може би заради това е по-евтина, нямам представа, но определено си направихме сделката и се надяваме да ни хареса. И де факто остава утрешния ден и в по-други ден де факто си тръгваме към Стара Загора. Днеска си купихме зехтин от нашето село. Около, нали, средна бутилка. Сега ще излъжа колко литра е това. Може би, не знам дали има литър или е литър. Излиза около 5,50 евро. Като имаше малка разфасовка, т.е. комар. Найс. Та, имаше и малка разфасовка, която беше 2,80 евро. Може би ще се чуете, нали, какво ядем, как, къде. Основно, значи, то само всъщност си вечеряме в нашата къща тук. Готвим си. Тя си има кухничка и всичко си правим тук. От гледна точка на обяд, единия ден ядохме на таверна. Салатки основно, омлетчета. Омлетите казаха, че не бяха добри. И когато ни носиха храната, пред това ни носят, нали, прибори. Приборите са в едни панерчета с хляб и в тях, нали, са приборите. И ние си казваме, добре, нали, донесли са си ги, ще си ги изядем. Няма да хвърляме храна. И когато идва сметката, идват 2 касови бележки.
едната е за това какво си консумирал и една табличка беше де-факто ни бяха таксували хляба. И всяко такова панерче беше по 3,50, т.е. 7 евро ние платихме за хляба. She can't drive. I'm not the best driver. След плащето не закараха да обядваме на един нов остров, Меганици. Там обядвахме, честно казвам, не бях много доволна от ресторанчето. Като цени 7 човека ядохме за около 100 евро. И аз какво ядох? Почти нищо. Една гръцка салата и поръчах се една homemade лимонада. И си вземах от тук там по-малко и се понаядох. Една гръцка салата струваше там 8,50. Да. Или 8 или 8,50. И homemade лимонада беше 3,50. След това отидохме до Скорпио. Но трябваше, може би, там да се паркираме някъде във водата, за да можем да изкачаме оттам. Обаче ни позволиха, тъй като нали е частен. Мисля, че той е бил някога на гръцки магнат, а сега мисля, че е на руски. Та дойде някаква охрана брегова и ни каза, че няма да стане да се оттеглим. Та ние се оттеглихме малко по-встрани, там кораба пусна котва и ние скачахме. Беше готино, но почти никой от корабчето не искаше да скача. Бяхме малко тези, включително аз скочих. Беше готино изживяване, водата уникално дълбока, но не беше студена. Просто тази студена вода, която беше на Порто Кацики, няма друга такава. След това приключени общо за това. Накратко това е разходката с корабче. Оттам отидохме на един такъв мъничък, много малък плаж, само за нас беше. И там скачахме от скали и се плажувахме. Но основно скачахме от скалите. Там се учих да скачам с глава напред, защото преди можех, но сега някакъв страх в мен се появи и не мога. Та имах за цел
за тази почивка тук да си припомня как се скачаше нали, с глава напред. Та успях. Нали? Стигам до някаква височина над водата, може би най-много 2 педи и след това вече, нали, вече е твърде адванс. Нали, това ще го правя на следващите пъти, може би на нашето Черно море, тъй като в Гърция най-вероятно това лято няма да дойдем повече. Да, къпахме се там, беше много хубаво, чак тук много скачане и плуване се изтощих доста. Но се радвам, че не съм изгоряла, тъй като почти не се мазах. И се прибрахме, изкъпахме се набързо, тъй като пък ние се бяхме решили да седнем в Василики да хапнем. Беше супер. Василики беше най-добре от всичко до сега. Днес се поръчвахме супер много и пак платихме 100 евро за 7 човека. Аз днес ядох гръцка салата, но без сирене и тук беше 6 евро. Ядох гюрус сама порция, т.е. деконструирано. Не го ядох само аз, но и от това си ядох. Ядох и рибка, само че ще излъжа каква беше. Ядох и тикачки. Имаше пържени тикачки, бяха страхотни. Препоръчвам много, ако идвате тук. Таверната се казваше Долфин. Точно в центъра на Василики. Страхотно място. Много, много хубаво беше. И сега се прибрахме. Ще се лягаме, тъй като утре ни чака дълъг път. И да, това е. Готови сме и нека да потегляме.